И така, книгата Йов. 5 отговора на вечния въпрос. Защо праведният страда? Някои смятат, че книгата Йов е истинска история, която разказва за истинска личност и всичките подробности вътре в нея едва ли не са истински исторически случки. Истината е, че без значение дали Йов е фикция, което според мен е така, в смисъл поетична измислица, без значение дали това е така или не, Йов е една изключително истинска книга, поради изключително истинските въпроси, които тя задава. Защото Йов е бил винаги на земята. Както Йов, който е написан в тази книга, така и всички ние сме преживяли по малко или повече от Йововите мисли и Йововата реалност. И всички ние сме си задавали понякога въпроса защо праведният страда, а този въпрос има и продължение, а нечестивия просперира. Книгата Йов, за съжаление, не ни дава отговор. Дава обаче много разсъждения и плахи предположения. Първата причина за страданията на Йов, която ни се предлага още в самото начало, в 3 глава на книгата, цитирам текста. Защото онова, от което се боях, случи ми се, и онова, от което треперех, дойде върху мене. Не бях на мир, нито на покой, нито в охолност, но пак смущение ме нападна. Вероятната причина за страданията на Йов, според много хора, които са християни в движението на вяра и харизматизма, биха възприели именно тази първа причина като причината за страданията на Йов. Тоест Йов през цялото време се страхува да не му се случи нещо лошо и ето неговия страх предизвиква това лошо да се случи. Дали е възможно подобно нещо? Според мен, вероятно, е възможно. Защото подобни неща се случват и лично аз мога да кажа, съм забелязвал понякога в моя личен опит, че когато силно се страхувам от нещо, то като че ли успява да ме обземе и понякога се случва. Понякога имам усещането, че се случва от нищото. Така че дали това е възможно? Да, възможно е. Как работи това и по каква логика може да вярваме в това нещо? Това е друга тема, за която не съм подготвен в момента. Второ, земният живот на човека не е ли воюване? Може да намерим това в 7 глава на книгата. Текстът е такъв. Земният живот на човека не е ли воюване? Дните му не са ли като дни на наемник? Като на слуга, който желае сянка, и като на наемник, който очаква заплатата си. Какво би значило това? Понякога не ви ли се струва, че сме все едно тук на земята за мъки, за проблеми, все трябва да преодоляваме нещо, като че ли това време тук на тази земя не е ни отредено за почивка, за добруване. Не знам дали имате подобни чувства понякога, но нека си представим ситуацията на един войник. Когато войника отиде на фронта, той живее при едни условия на живот и той може да е беден в обикновения си живот, може да е богат, той може да има голям хубав басейн, екстри, някой да му прислужва, но когато е на фронта и е във война, никой не му прислужва, не може да се къпе в басейна, не може да лежи и да прави каквото си иска. Един вид Йов страда, защото просто живота е такъв и живота ни предлага трудности, които ние трябва да преодоляваме. Следващ отговор, който книгата ни дава, или върху който книгата разсъждава, е, че няма посредник помежду ни. В 9 глава четем следния текст. Защото той не е човек, както съм аз, та да му отговоря и да дойдем заедно на съд. Няма посредник помежду нас,
който да тури ръка и върху двама ни. Бог е отдалечен от нас, не го виждаме, не можем да го пипнем, но ако имаше някой, който да се качи от наше име и да поговори с него, или пък да слезе и да донесе от него отговор или нещо, тогава живота би бил друг. Това е размисъл на писателя, че може би причината за страданието е в това, че няма кой да застане между човека, който е ниско долу, и Бога, който е някъде там скрит горе. Цялото разсъждение върху тази книга е абсолютно несъществена за човек, който е материалистично настроен и атеистично и не вярва в нищо. Ако ти не вярваш в нищо, въпросът на книгата Йов не съществува. Защо праведният страда? Ами защото така се е случило. Но когато някой вярва в висша сила, в нещо, което стои някъде отгоре, има сила и въздава правда, който носи справедливост и следи за справедливостта, тогава вече възниква този въпрос: защо праведният страда, а пък другия, който не е праведен, благоденства. Така че за тези, които имат вяра и търсят отговор, може да продължим нататък, като прочетем четвъртата вероятна причина, и тя се намира в 23-та глава. Тя е много подобна на предната. И стихът е такъв: да бих знаел къде да го намеря. Текстът е: ах, да бих знаел къде да го намеря. Отишъл бих до престола му, изложил бих делото си пред него и напълнил бих устата си с доводи. Узнал бих думите, които той би ми отговорил, и разбрал бих какво щеше да ми каже. Щеше ли той да се препира с мене с голямата си сила? Не, щеше само да внимава в мене. Тогава би станало явно, че един праведник разисква с него. И така аз бих се освободил завинаги от съдията си. Може би, ако човек можеше да види Бога и да му обясни по-добре нещата и да поспори с него, нещата да биха били по-различни. Петия вариант, защо праведният страда, е изключително разпространен. Текстът е: защото върши това, което е определено за мене. И много такива неща има у него. Този него става въпрос за Бога. Йов казва, че това, което е определено за него, може би за това се случва. Може би Йов страда така, защото така му е било писано. Това е най-често срещаното обяснение, което човек дава за нещата, които не може да си обясни. Просто така ни е писано. И както е модерно сред всички, които правят някакви епизоди, ще дам 6-ти вариант отговор, който е бонус. Другата вероятна причина, която всъщност на нея е отделено най-много време в книгата, в пролога и епилога, това е, че дяволът клевети Йов и изисква наказание за него. Бог дава ограничения в наказанието, т.е. дава рамки, които да не се прекрачват. Обвинението е, че Йов се престарава с корисни цели. Т.е. той не прави жертва и не проявява актовете на уважение към Бога заради любов и уважение към Бога. Той прави това, защото живота му е много добре и ако по някакъв начин нещо сбърка, може живота му да се промени, да стане зле. Тоест, Йов прави всичко това с корисни цели. И това е обвинението на дявола. Дявол, това е... За него ще има други серии, но дяволът е като един обвинител. Това е духовна личност, която търси да намери недостатъците и да изиска наказание за тях. Най-просто и грубо казано. Познавайки човешката личност, бихме могли да предположим, че подобно обвинение на обвинителя не е безпочвено и има своята логика, въпреки че много читатели ще кажат да,
Но Бог казва, че няма причина. Разсъждение относно Божията любов ще предложа в другия епизод, но нека погледнем историята на Йов от една по-различна гледна точка. Всъщност, Йов получава възможност да надвие и опровергае най-големия нечовешки враг. Тоест, най-големия човешки враг – Сатана, дяволът. И виждаме как Йов побеждава своя обвинител. Това, което всъщност виждаме, е как човека побеждава духовния си противник. Книгата Йов е една книга, в която се показва как човекът може да надвие духовния си обвинител и противник.